Господне 1393. 3 месеца Търновград, славния престол на българските царе, стои обкръжен от османските пълчища. И ето, че денят се навежда към своя мрак. България пада, а ладухът ти не ще угасне. Аллах Акбар! Убийте сгъвори! Нападайте ги! Аллах Акбар! Очертимие, след са пробити, ще издържи до утре. Нима ще предадем Търново, този град, дето беше сърцето на България. Нима ще преничи пред неверниците. Сине мой, меч на врага може да отсече плътта, но не и душата на един народ. Не бойте се, ако ние ще убива тялото, а душата не могат да убият. Отче, турците са вече при портите, къщи горят, плач се вдига от царевец. Ще има ли пак България? Дядо Евтимие. България не умира, чено. Тя само ще заспи, докато сърцето на всеки българин не се събори свободата. Господи, прости им, защото не знаят, що вършат. Закрили земята ни, род и език наш, да пребъде българското слово и в тъмнината. Градът падна! Душите си пазете, чеда мой, България ще възкръсне.